Отново правя бързо включване. На 30 декември от 8 часа на живо в TikTok тук ще раздаваме 50 награди по 100 лева и 50 награди по 50 лева. Общ награден фонд от 7500 лева. Вие ни помагате да досъберем бройката от 8000 сапуна. Ние ще ви се отблагодарим с 100 парични награди, които ще изтеглим на 30 и на 31 ще изпратим. За да се запишете за нашата томбола е необходимо да посетите www.visk.bg и да купите поне един от коледните ни сапуни. Всеки сапун е на цена от 9,99, брутални сапуни и под всяка една опаковка се крият късмети, награди, отстъпки и прочие. Така че един талон, един коледен сапун, 5 талона, 5 коледни сапуна. Влизайте бързо, поръчвайте на visk.bg, може и от мобилното приложение на Visk, налично за Google Play, App Store и App Gallery. Поръчвате сапуни, получавате си ги и вашите имена отиват в нашата урна, която ще отворим и ще теглим на 30 декември. Очакваме ви на www.visk.bg. 50 награди по 100 лева, 50 награди по 50 лева. Успех на всички!